Vestul Munteniei și sud-vestul Olteniei și este variabil în restul teritoriului. Izolat se semnalează ceață în regiunile estice. Acum la București sunt 19 grade și 757 de milimetri coloană de mercur presiune atmosferică. Știrile orei la Radio România se încheie aici. Noi informații în radiojurnalul orei 16. Bun găsit la sport, vă spune Ovidiu Pețenghea. După eșecurile din Liga Campionilor, continuă astăzi aventura românilor în Cupa UEFA. Sepsii cu Santander evoluează contra germanilor de la Schalke. Stuttgartul lui Marica întâlnește... Извърши никакви нарушения, след тази една година автоматично придобива нормалния брой точки. Когато вози младежи в колата, трябва да има задължително и шофьор с повече опит до него. Черната статистика показва, че са много случаите, в които група младежи сядат в колата и след това обвиват в черно няколко семейства. В промените, предлагани от МВР, ще фигурира и мярката обществено полезен труд до две седмици за шофьорите рецидивисти на пътя, обяснява министърът. Става въпрос за случаите, когато лица с отнети свидетелства за правоуправление, включително с влязли в сила осъдителни решения, I'm a good
Къде? Те са ориентирани, много от тях, към точката в хоризонта, местния хоризонт, откъдето